Абе, бате Пешо, чуй сега, там ти много важна задача. Абе, чуй ме, в каква работа сега се намираш? Гледай ме, когато говоря, за да разбереш. Да, добре, ти ме гледаш. Пешо, бе. Гледай го точно по глед. Значи, че са много важна задача. Когато гледаш тези растения, слушаш ли ме? Когато виждаш, че тези растения растат, ги събираш. Чули? Чули, бе? Чуваш? Така, клатил, глава за окей. Ти си много некъв. Чекай да видя какво прави баца Пешо. Абе, послушай ли ме? Какво си направил, бе? Абе, ти си много откачен. Аз идвам тук при тебе да те убия. Сега идвам при тебе. Слагам си бронята и идвам при тебе, бе. Грозник. Боже. Баго грозника, бе. Сега ще те убия. И сега. Абе, аз ти казах нищо. Бе. Какво си направил? Кажи ми обяснение и после ще те убия. Добре, не няма да те убия. Хайде, кажи. Какво си направил? Видял си всичко. Така ли, бе? Става на някой друг. Вън! Това ще те бия, що не искаш. Това неграмотник. Боже ми, видял, какво се го наел? Разболяй се за това. И сега всичко той изяде. Дадох му диаманти, желязо, злато,